Още веднъж добре дошли на всички представители на общините от Сливенска област, представителите на нестопанските организации, кметовете на населени места, служителите в администрациите. Този проект се финансира благодарение на програма Ромски инициативи на Отворено общество Будапеща. Нашата конференция се случва в навечерието на Световния ден на ромите, 8 април. В дните на топене на снеговете, в дните на оживяване на природата. Но тя се случи и в времето на Кримската криза, която разбуди едновременно украинци, руси, татари, поляци, българци, германци, а също и българското малцинство, което живее там. Референдума на Крим разкри, освен многото политически факти, истината, че макар и основно население в Украйна, 90% от хората заявиха своето да за приобщаването им в Русия. С две думи, и в тези трагични дни се потвърди поговорката, българската поговорка, от меда никой не бяга. Няма място за намеци, няма място за оговорки, няма място за партийна агитация. Става дума за това, че в Испания има квартал от заселили се 3500 роми в едно село, които живеят при условия, които им връщат надеждата за по-добър, за по-достоен, за по-нормален живот. Надежда не защото са предимно от квартал Надежда. Давате надежда на ромите, на цялото ни общество. Безбройните програми, наредби, стратегии, закони. Те са неотговорни, защото фактите това потвърждават. Но само с отрицание до никъде няма да стигнем. И много важно в това не е ли упрек и към самите нас, към ромската общност и към ръководителите на ромската общност, към самите роми. Толкова ли сме неорганизирани, неефективни, че не успяхме през тези години да ангажираме, да постигнем прословутата в кавички интеграция. Не можахме да накараме нито един от властимащите, от нашите правителства, да се справи с тези тежки проблеми. А не сме нито 1900, нито 19 000, нито 50 000. Всички знаете, че последните статистически данни, които разпространиха медиите в близките месеци, сме повече от милион, но не като заплаха, защото сме граждани на тази държава, всеки от нас, а като потенциал, като реална възможност нашата държава, България, да получи повече работници, повече ученици, повече студенти, повече специалисти. И както казваме ние, повече хляб и музика, повече красота. Радвам се, че пред нас са хора, които във времето са доказали с делата, с отношението с човешката си култура, че гледат изцяло обърнати към едни от най-тежките проблеми в нашия град, в нашата община, в нашия район. Тези проблеми са тежки, защото са свързани с условията, изискванията, целите за нормален живот на една голяма част от нашите съграждани. Несъмнено проблемите са тежки социални. Радвам се, че тук е госпожа Тихомира Димитрова, ръководител на Бюрото по труда. Един човек, който в най-голяма степен е ангажиран с система от мерки, които трябва да се прилагат, за да се осигурява ежедневието на многохилядна група хора. Относно дейностите в направление подобряване достъпа до образование, оперативната програма предвижда да насочва средства за превенция на ранното отпадане от училище, интеграция и реинтеграция в образователната система на деца и младежи, подобряване достъпа до образователни услуги за ранно детско развитие и ограмотяване на възрастни. Вие бяхте домакин на току-що завършилата областна конференция на тема местни политики за интеграция на ромите.
Какви са вашите впечатления и доволни ли сте от самата конференция? Разбира се, че съм доволна, защото се представиха новите оперативни програми, които са още в проект наука, образование и интелигентен растеж, представиха за развитие на човешките ресурси, общинските планове за интеграция на ромите, които са 2014-2020, конкретни неща, които са свързани с новия програмен период, как да се допълни от общинските планове на Твърдица, Котел, Сливен и Нова Загора. Знаете, че ние все пак има и общинска стратегия и как да се работи като ново начало за работата с ромската общност. В смисъл, тук изникнаха доста конкретни предложения от страна и на институциите, на кметовете на малките населени места. Имаше предложения от директора на училища, бюро по труда, участие взе и заместник областния управител на Сливен, заместник кметове, председател на Общински съвет Сливен, секретаря на Твърдица, Котел, Нова Загора, така че всички тези неща са твърде полезни по отношение на детайлизирането на новите общински планове, които тепърва предстоят да се списват. А смятате ли, че поне част от тези конкретни предложения, които се дадоха на тази конференция, са реално изпълнени и приложими? Не може всички да са реално изпълнени, защото трябва да сме максималисти, ако говорим това, че всичко това хубаво, което искаме да ни се случи на гражданите на България, ще се изпълни веднага с магическа пръчка, но предполагаме, че поне нещата ще тръгнат в основните направления, за които говорим: образование, жилища, трудова заетост, социално подпомагане, култура, медии. Това, което сме планирали в националната стратегия, ще започва малко по малко да се изпълняват на места в общините и в селата на общините. Така че надяваме се поне, що годе в нашата слаба икономическа държава малко да потръгне. Добре, благодаря ви. Успех.